Добър вечер и добре дошли на вашия YouTube канал на Карусел Румания. Днеска да ти покажа една седмичната програма с тия филми на Дисни. От колко часа го дават? В 21 книга за джунглата. В четвъртък в 21 какво ще гледам? Дъмбо! А в петък? Мери Попинс се завръща! Така, а в събота Корис в джунглата, а в неделя какво ще гледаме? Круела, а в понеделник Пожелай си нещо за Коледа и Робин Худ. А във вторник какво ще гледаме? Снежно приключение, стари кучета, фея на зъбките и сам вкъщи и нощ. Но това беше за вашия YouTube канал, това беше за вашето... Това е седмичната програма за днес, че... Всичко сме го Но това е... Затова гледайте вашите ни филми на Disney по-нова от 21. Чао!